Помислете, ако не беше милостта и благодатта на Аллах върху вас, какво щеше да бъде състоянието ви? Но Аллах е Теваб, Хаким, приема покаянието, приема обращението на тези, които се обръщат към Него, и е мъдър и добротворен във всичките си дела. Клеветата за прелюбодеяние срещу съпругата на пратеника на Аллах бе разпространена от една група сред вас. Не мислете, че това е зло за вас. Напротив, то е добро за вас, защото след това ще научите да не правите грешки и ще се предпазите от Божия гняв. Всеки един от тях ще понесе своя грях в съдния ден, а на онзи, който е поел по-голямата част от тази клевета и я е разпространил, в съдния ден го очаква много, голямо наказание. Когато го чухте, не трябваше ли вярващите мъже и вярващите жени да помислят добро в себе си и да кажат: това е явна клевета? Нима не трябваше да представят 4 свидетели за тези твърдения? След като не представиха свидетели, те са лъжци в очите на Аллах.